Вие сте с предаването Нощни птици и с вас е Радо! Във всяко радиопредаване могат да се случат какви ли не неща, но в нашето най-живо Нощни птици могат да се случат само невероятни неща. Разбира се, аз тази вечер съм измислил нещо много специално за вас. Решил съм да си поиграем. Искате да се поиграем, нали? Искате, разбира се. Давам ви изключителния шанс да разберете коя е вашата радиофея. И така, вие познавате Ани? Не, вие знаете само гласа, но само аз съм я виждал. Представете си косите и очите и устните и за тези от вас, които дадат най-точното описание, сме подготвили изключително големи награди, които са предоставени от Розим. Фирма Розим с президент Роза Георгиева. Очаквам вашите обаждания. А до тогава, музика! Музика само за вас! Мили нощни птици, обичам ви. Вие в младост чувате ли ме? Давам старт на нашата нова радиоигра. На първа писта е първият наш състезател. Добър вечер. Добър вечер. Вашето описание? Нема такова, момиче. Според мен всичко си нагласено, защото многото умно не е наумно. Благодаря ви, бяхте много точен, ама много точен. Многото умно не е наумно. И така, на втора писта е друг наш състезател. Слушаме ви. Добър вечер. Не вярвам. Кво не вярвате? Е, мадама се чила. Така. Сигурно има някакво готино тяло. Верно. И обича да танцува лимбо рок. Да, да, обича. Да, благодаря ви. На третата писта вече е следващият наш състезател. Добър вечер. Добър вечер. Ало, прекрасен глас. Тя е чудесна. Чудесна е? С дълги, прави... Такива черни коси. Черни коси, браво, браво! И зелени очи. Топло. Има си гаджи като Брус Уилис или Франко Ниро. Като Франко Ниро, като мене. Да. Знаете ли, имам една лоша новина за вас. Какво? Вие приключихте с вашето участие. Добър вечер. Добър вечер. Това момиче ме изумява. Да? Аз съм преподавателка, но да? Сега не е като тях. Като кои тях? Като моите ученички. Така? Тя е просто едно умно момиче. Точно така. Малко е по-консервативна. Но... Какво означава това по-консервативна? Че няма обица на носа си ли? Не казвам това. Просто... Да, благодаря ви. Благодаря ви. Приключихте с вашето участие. Всички останали да изчакат, защото на линията е самата Ани. Здравейте, нощни птици. Начинът, по който ме описахте, е много мило. Много ласкателен. Благодаря на момичето, което ми пожела Брус Уилис. Или пък на другия слушател, който искаше да танцувам лимбо рок. Проблемът е в това, че аз съм инвалид.
когато човек танцува в количка. Не, не е същото. Преди 3 години катастрофирах и... Тогава не мога да движа краката си. Но за това време успях да разбера, че е прекрасно, когато тялото не е само за качалка за дрехите. Мили приятели, или... аз знаех за Ани. Дръжно ми да карай да го пишете. Все даже малко съжалявам. Тя наистина е много красива. И повечето неща, които казахте за нея, са точно... Наистина, точно така. С Ани ще се чуем по-късно през нощта, когато говорим за наркоманите, а до тогава на всички нощни птици ще пусне едно супер парче, познайте дълго, на Брайан Смит. Как си сладката? Нещо за мен? Кой не ми даде за кафето? Гледа си пъвичко, да. Да. Много сладкишче. От тенис ли? Здрасти. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Заповядайте. Благодаря. Здрасти. О, добро. О, виж какво съм правих. Ужас. Че? Ужас. А как се изложих, познаваш? Mm-hmm. Обаче, виж колко е готин. Харесва ли така? Гляда ли, супер, а? Сега? Ей, че ти покажа какво си купих. Гляда сега. Хоп. Прекрасно. Хоп. Коприна. Страхотни са, мерси. Ири, супер. Ела при мен. Шест, напред, едно. Още четири. Още пет. Още три. Не мога. Айде бе, Ани, бе, какво не можеш? Давай де, Ани. Как е, момичета? Трудно. Сега всичко е в ръцете ви. Ме една жена всичко е в краката ѝ. Батица. Сигурно стига до оргазъм, само като си бърка по фотоскидрите на клечка. Е, някой те е доста. Затова си трябва да не си го изкарам на тебе. Знаеш ли си? Женски бой. Та ти помогна ли нещо? Не. Виж ли, она дропла. Да не постига, бе. Ако имаш цици като моите, изобщо ми еш. Абе, какво ще ти разправя, бе? Аре, операция с обличанка. Ей, гледай, по-селена и изпъкваме си. Жаке, дай да ти помогна нещо. Не, не, няма смисъл. Ей, покле, за панталончето. Къде ми си до лица, помога ми да не пусна. Ани? Какво са ти оная книга? Бе, Жаке, бързите ли я гледат всички? Здрасти. Има една новичка, но тя ще свърши работа. Е, няма раздел за чукъв и инвалидни колички, има с много повече фантазии. Жаке, айде да отидем до кафето. Добре, айде. Здрасти. Не ме гледай, ела ми помогни, де. Местата свободни ли са? Разбира се, за вас гъм. О, извинете. Не видях. Какво не си видял, бе, путьо? Питам те дали са свободни местата, не дали ще ме чукаш. Е, бати Гьона! Как сте? Е, супер. Върхът. А, на здраво. Получи ли някакви писма? Не знам в президентството дали получават повече. Ето. Напиши и ще скидаш. Не знам какво да напиши. Ей,
19 годишна инвалидка, много заблазена. Не, сега, пишеш. 19 годишна десна напалмница, търси партньор без скрупули. Между другото, какво прави бащата? Какво прави? Да, не знам какво прави. Сигурно само той е по морето с поредното мало дарование. А, его бащата дойде. Жак, искаш ли да те закараме? Не, няма нужда. Аз имам един таксиджия, правилно и страхотни свирки, ме чака всеки път. А, его. Легни на земя. Ето, донесох ти и водичката. Кажи, мамо. Ами аз... Толкова съм объркана. Няколко пъти те слушам по радиото. Извинявай, ама той... Какви намерения има бе, мама? Мамо, искаш да знаеш дали спя с него? Аз наистина не знам. Не мога да намеря начин да поприказвам с теб. С радост сме просто ни добри приятели. Възприемаме като професионална находка. Няколко пъти да сме се разхождали. Знаеш ли? Даже не иска да спи с мене. Или поне не го показва. Първо трябва да се посъветваш с лекар. Дали можеш, ма? Съветвала съм се. Мам, искаш ли да продължим утре? След малко съм в ефир. Добре. Здрасти, Ани. Свържи ме с Радо. И така, уважаеми слушатели, Ани вече е в ефир. Но преди да я включим, да чуем въпроса на нашия слушател. Слушаме ви. Искам да те попитам, Ани. Вече разбрах, че си, как да кажа, инвалид. Какво са за теб хората? Нормалните? Често съм си задавала този въпрос. Според мен, хората са треперещи от студ, таралежи. Искат да се прегърнат, да се стоплят. И все по-силно се притискат един друг. Все по-силно забиват бодлите си един друг. Страшното обаче е, когато забиването на бодли носи удоволствие.
превръща се в професия и в начин на живот. И какво е лекарството срещу това, Ани? Не знам. Сигурно любов. Чухте ли, скъпи нощни птици, нашата прекрасна Ани, момичето, което ни кара да бъдем по-добри един към друг, ви препоръчва любов. И аз, Радо, от нощни птици ви препоръчвам любов със следващото парче. Чуйте го! Помолих да не идва. Искам да се разходя. Обичам дъжда. Много обичам дъжда. Сигурна ли си? Да. Добре. Приятна вечер. Къде е изкова? Ти какво си мислиш? Абе ти откакто стана изповедник в това радио с него? А? С него? Сега, слушай. Най-важното е бельото. Има и такива бикини с камбанки. Глупости! Харесвайте филма. Не е лошо, но знаеш, по принцип обичах да съдя страдата. Искаш да се поразходим? Да. Отдавна не бях ходила на кино. Толкова много хора в залата и всички гледат екрана. Чувствах по команда. Ето това е темата за следващото предаване. Сега на къде? Искам потъмно. Сега не да те питам. Защо се прикриваш краката? Всички го правят. Даже някои слагат одеяла. Не, краката ти са не са много хубави. Благодаря. Хубави, но безжизнени. Явиш?
Родо. Да, кажи. Нищо, просто е така. Тука, бе, де, вашата мама. Я излиза, бе. Излиза ли? Защо правим? Излиза то правим. Излизай. Бре. Как го изпусна това момиче, бе? Кво стана, бе? Абе, я бегай, бегай го зави, бе, нещо, бе. Завивайте се, ще настинеш, бе. Няма да ви глобя, майте. Извинявай. Майте. Беги. Беги, ти отивай. Абе, да имаш една цигара да ме дадеш. Те е мокри, ама... Ай, ще ги слушам. Айде, бега, отивайте, отивайте, отивай, не се бави, бе. После ти е работа. О, бърнах тук на магистрала тук, бе. И от това не става градина вече. Ей, нема се сърди, ти прибири, момичето, че... Не е толкова топло. Ало? Жаки? Довете се утре и по-късно, ако може. I know what is heaven.
случва ня с нощ? Исках да ти... Я първо ти ми разкажи. Какво? За с нощ? Беше ми тъп. Е, хайде да е, кажи ми. Е, какво ти кажа? Ти какво очакваш сега? Между с леглото на един безкрайен празник. Особено като трябва да му кажеш, айде сега, страхотен беше, занеси ме до кенефа, че трябва да се кая. Влюбена съм. Какво? Влюбена съм. Стига, бе, много 20. Право? Е, добре дошла в света на жените. Къде го направихте в колата? Жаки, казах ти, че съм влюбена, а не че... Ани? Ани? Какво се впрегна сега? Ти чете ли моя книга? Прилистиха, но някак си не си ги представя нещата така. Всички тези рисунки. Жаки. А? А, ти какво си представяш? Те докато се чукат, душите им да просветват. Синьо в розово, синьо в розово. Ти е глупости. Знаеш ли, толкова често си мисля за това, че... Дали не съм нещо сбъркана? Е, ти ако си сбъркана, аз трябва съм за връзване. Аре, аз влизам. Чакай да мина. Как беше? Добре. Какво? Ами, хубаво. В колко? Окей, утре в 7. И трябва да кажа, че ще откупя тая картина на момичето с Дидата. Винаги ги питам, коя им харесва повече. Дината или циците на момичето? И познай, кой ми отговарят. Познай да. Динята, разбира се. Казвай ми Кеми. Ела да те запозная с едно приятелче. Харесвам ли ти? Да, защо? На медсалона вчера. Аз... Не ли те целуна? Да, да, но не както трябва. О, Радо. Ела да ти покажа нещо интересно. Само за секунда. Трябва да се приятели, защото утре едва ли ще си спомням нещо. Трябва да ми идваш на гости и да се споделям. Абе, да си имаме наши приключения различни. Да ти продължи ли едно още сега? Казвай. Ми да ми помогнеш да отида до туалетната. Как го казвам? Какво да направя? Ще можеш ли да ме пренесеш вътре? Трябва да мога. Айде.
Какво чакаш да се разкари? Извинете, може ли? Имате ли огънче? Отнеси ме някъде. Не ви разбрах. Отнеси ме някъде. Кеми. Кеми, готова съм. Камелия! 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 Страшно съжалявам, Ани. Аз такова за цигара. Нищо. Тази нощ вие избрахте темата за любовта. Не знам дали е най-удачно точно аз да ви говоря за тези чувства. Защото нека по-добре ви прочета нещо от дневника си. Чаяна, неистова любов. Като дете неопитна и силна в слабостта си. Това е моята любов. Или по-точно това беше моята любов. Не можех да спя, не можех да се храня. Не изпитвах никакви други чувства.
Бях само влюбена. Имах чувството, че летя. Допаднах, сгромолясах се. Той си отиде преди да е дошъл. И най-ужасното. Поиска да останем само приятели. Може би, защото съм инвалид. Гадости. Е, ти какво очакваш? Лорд Байрон да стане от гроба и да седне и пише на тебе. Не, но... Добре, не ти ли хареса какво най-малко? Какво да ми хареса? Има някои хора, дето обичат така да им ги шепнат по телефона, да им ги разправят тия работи. Тъпо копеле. Още го няма. И това е Радо е такъв. Какъв? Е такъв тъпо и гадно копеле. Като скапания ми шофьор. Само дето моя си обикновен перверзник. Обича всичко да му е вързано. Никога не си ми разказвала за него. А какво ти разказвам за него? Какво ти разказвам? Свикнах със всякакви. Ако ще да е крадец, ако ще да е олигофрен, ако ще да диша лепило на гарата, за нас е секяр. Ама знаеш ли какво? Най-гадното е да попаднеш една такъв като твоя Радо. Бас държа, че даже изобщо не иска да те чука. Защото сигурно го е гнус. Обаче той всеки ден ти шиба надеждите. И го прави предсмаяни от възхищение негови слушатели. Знаеш ли? Може би си права. Той търси идеал, аз не съм. Кво не си? Радиозвезда си. Половината град говори за тебе. А това, че си в количка, то... Погледни. Половината от тях имат такива крака, че по-добре ги нямаха изобщо. А, его. Аре, че нямаме време. Чакай, чакай малко. Ани? Да? Явиш. Кво е това? Слепите проглеждат, глухите чудят се как те прохожда. Аре да ходим. Глупости. Жаки, това са глупости. Проба. Микрофон. 1, 2, 3. Абе, хора, къде бе? Недете? Абе, не дей ти стревата, бе. Е, моля ви се, бе. Ало, не дей ти стревата, бе. Тук, в коста на тука, бе. Не дейте, моля ви. Минай, хайде. Е, Боже, Боже. Глуи, те чуват, чуват кога ме нема. Сега дай ми какво на перицата. Проба, 1, 2, 3. Добре. Добре. Беба, Боже, не се Душители! Исус е в нас! Алилуя! Алилуя! Алилуя!
Алилуя! Алилуя! Исус чука на вратата на сърцето и на живота ви. Той иска да ви помогне. Може би ви имате проблеми с наркотиците. Може би ви имате проблеми с алкохола. Може би ви имате проблеми вкъщи. За всичко това той иска да ви помогне, брати и сестри. Алилуя! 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 Когато той казал на Лазар, стани и ходи, в душата на Лазар вече била посята любовта. Иначе нямаше да стане чудо. Алилуя! Алилуя! И нямаше да се вдигне от света на мъртвите. Алилуя! Татко, видя ли някъде Жаки? Простихте ли на ближния си? Простих. Примирихте ли се с болката? Примирих се. Ти, сестро, примири ли се с болката? Да, примирих се. Нека да вдигнем ръце към лицето на Исус. Алилуя! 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 Казахте ли на света да бъде? Амин! Казахте ли амин? Амин! Казахте ли амин? Амин! Вдигнете ръце, брати и сестри! Казахте ли амин? Амин! Казахте ли амин? Амин! Казахте ли амин? Амин! Готов ли си да прегърнеш Синът Божий? Кой аз си, бе? Аз си ходим, бе. Не, ти. Помогнете на брат си да дойде до светлината. Кой? Аз си? Помогнете на брат си да дойде до светлината. Ти, бе. Хора, правете пътна човек. Дайте ме, бе. Аз ли? Ти, човече, повярва ли в Исус? Нека всички вдигнем ръце към небето. Алилуя! В името на Исус, ходи! Ходи! Алилуя! Алилуя! Вижте какъв дъжд започва. Да. Буря! Прибири, хайде! Ани, късно е. Хайде, моите момиче. Ани! Остави ме! Как се съгласих да идем там?
Пълно виждане. Казвам ви, ще се оправи. Не е толкова страшно. Захар, искаш ли? Не, благодаря. Да. Този човек. Дори да има някаква дарба. Той не може, няма право да постъпва така. Пресни субсидията. Хиляди са карти, той да помогне само на един или на двама. То пред очите на останалите. Вземи си пресни. Мария. Той не е излекувал никой. Понякога ступора се премахва с шок. Психогенния ступор. Трябва да се провокира. Ами... Имайте търпение. И сигурно си прав. Вечер като си легне. И като... Здравейте, здравейте. За пореден път сте с програмата Нощни птици. Точно в един, защото нашата програма започва точно в един. И в отговор на вашите въпроси, защо не се обажда Ани. За съжаление, и аз не мога да ви кажа. Но тази нощ, директно в ефира на Нощни птици, ще се включи очарователната Сиси. Здравей, Сиси. Здравей. Ето това е момичето, което ще ни кара да тръпнем, да очакваме и да се надяваме. Сиси... Аз, Радо и, разбира се, всички нощни птици ще бъдем заедно тази нощ. Тази вечер заедно ще умуваме какво е това жената. Изкусителната, непредвидимата и както винаги променливата. Четох някъде, че старите римляни са казвали «Ладонна е мобиле» или «Жената е подвижна». А знаете ли какво е казал старият дядо Вазов? Някакъв адвокат пледирал по бракоразводно дело и патетично заявил, и както са казвали древните римляни, «Ладонна е мобиле», което ще рече, че на жената са мебелите. И така, чакаме вашите отговори на въпроса, дали «Ладонна е мобиле» не означава, че жената е движима собственост. Ето и първият ни радиослушател. Добър вечер, представете се. Здравейте. Ало, ало, чувате ли ме? Чувам ви, прекрасно, кажете. Какво означава «Ладонна е мобиле»? Нека ви дам пример със себе си, защото най-добре се познавам. Просто аз се придвижвам на колела. Да, в моето положение има толкова много хора. Това не е чак толкова необичайно. Свиква се дори. Но не само аз, а и вие сме такава движима собственост. Понякога, понякога само на един човек. Нашите чувства, нашето собствено аз, искреността ни са радиоефирни нишки, с които се оплитат онези, които са нужни в момента. Чувствам се оплетена, омърсена от един... обикновен паяк. С нищо по-различен от нас. Аз го обичам. Обичам го. Yeah.
не е Бог. Исус не е религия. Алилуя. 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 Исус е твой брат. И твой. И твой. Исус е твой признак. Или мой. Исус е по-добрата половина от всеки един от нас. Чакай, дай. Какво правиш? Кирил, какво правиш? Да. Не мога, можеш. Чакай! Хайде, не можеш. Не, тръгвай, не. Можеш, Ани. Хайде. Хайде, мога, можеш, смело. Можеш, ела. Ела, хайде, ходиш. Ходиш, ходиш, Ани. Ходиш, ходиш, ходиш. А, моля ви, Жаки? Няма такъв тук. Да. А, моля ви... А ви грешите номера, момиче. Не искам да оставя впечатление, че това е някаква благотворителност или нещо такова. Много мило от ваша страна, но аз наистина не знам. Напълно те разбирам, Ани. На младите хора трябва да се дава възможност за просперитет, нали? Шефе? Да? Хората дойдоха. Добре, Ани. После пак ще поговорим. Жаки! Жаки! Жаки, какво правиш? Жаки! Жаки, какво правиш тук? Господине... Защо не се обаждаш? Господине, вземете! Жаки, чуваш ли ме? Нямам време! Ако искате да чуете словото на Исус, елате в неделя на този адрес. Какви са тези глупости? Жаки, какво е това? Не четеш ли вестници? Всичко това беше номер. Цялото чудо е било за 5000 лева. Толкова са платили на оне с патериците. Жаки, чуваш ли ме? Ти нищо не разбираш. Това са приказки на сатаната. Защото всички са сатани. Сатани! Жаки, чуваш ли ме? Госпожо? Виж сега, аз много бързам, но искам да се чуеме. Чуваш ли? Господине, вземете, моля ви. Жаки, аз ще те намеря. Сега тръгвам. Айде. Чао. Господине. Исус да е с вас. Ани? Да? Това са регулационните планове. Мерси. Разбрах, че те повишават. А. Не виждам нищо странно в това. Само аз не знам. Както е, ще бягам, защото шефа нещо не е на кеф. Нещо става там, да. Види какво има. Знаеш ли кой те спаси от съкръщенията преди? А? Знаеш ли? Аз. И знаеш ли защо? Защото си саката.
Ясно ли ти? Не ме прекъсвай. Саката си. Запомни го. Мръсница. Че се събужда. Ани... Ще мога ли да ходя? Къде си се разбързала? Ще мога ли да ходя? Ще можеш, Ани. Ей, сега си тръгваме. Та нали ти казвам, консумацията на брака ми... Само дай пари. Много неща се промениха от тогава. На мен ми е нужно вдъхновение. Знаеш ли, като те слушах по радиото и имах чувството... Отдавна искам да ти... Все не намирах възможност. Не, че сега е най-удачно, но... Искам да намериш малко... Знаеш ли, аз те обичам. Спри! Спри веднага! Ани, чакай! Не искай да те обидя. Чакай, Ани. Ани, не искай да те убия. Спри. Спри и ще те откарам, Ани. Ани! Ани! Айде, ти си. Здравейте, здравейте, нощни птици. При да ви пусна последния хит, искам да ги кажа, че всички готини момичета могат да се явят на конкурса за модели, а то е само след няколко дни. А колко трудно ще бъде на комисията да избере най-добрите. Знам, че сте много хубави момичета. Вие сте тези, които покорявате мъжете и ги карате да бъдат мили и влюбени. За всички вас, следващото парче. Ани, готина си, супер си. И крака имаш, всичко имаш. Просто трябва да стане. Трябва. И една история, стига вече. Забрави.
Минали работи, край. Хайде. Ай, продуцентът ми е приятелче. Просто работата е вързана в кръв. Това е. Сега, момичета, леко ще пусна музичка. Я вие, излезте малко напред, излезте. Прибърте. И да. Така, значи искам да ви виждам отпред, но да чувствам как мърдат дупенцата отзад. Е? Така, Леткис, музика! Забрави да ви представя Леткис. Знаете ли защо му викат така на това момче? Защото обича Леткиса. Разбира се, ако в редиците са само мъже, нали? Айде, момичета. Така, сега. Ако учиш малко по-дълно, така, добре, някак така, моите си, добре. Усмивките, добре, така, сега. Така, стой така, така. Това е... Как се казваш? Ани. Да. Ани. Дами и господа, днес ние честваме порастването на едно момиче, което ме направи не само богат. Ани, дами и господа, ме направи щастлив. А вие знаете, че да си богат и щастлив е толкова рядко, колкото ако си кльощав и красив. Ани, дами и господа, се опита да направи Летки с мъж. Айде сега. Може би до година и ще успее. А сега малка изненада за теб, скъпа Ани. Мъжете са или пудри, или диабетици. Той още не съм го определил. Ти да не ревнуваш. Какво пиете, бе?
Джони. Приятели, държа в ръцете си едно момиче, което е станало жена преди да се роди. Ани, благодаря ти, че си толкова красива и мила. Благодаря ти, че ми се случи за твое здраве. На здраве. Да. Извинете, може ли Ани? Кой търси? Бащата на Жаки. Потърсете я друг път. Кой беше? Добре, че съм махнал твоята отвратителна стая. А? Кажи де. Права си. По-добре. Пък и ужасно да приспираш в къщата на мъж. В тая работа жената трябва да приема. Слушай мен. Ти спали с Тони? Не дей да говориш така за него. Какво да не говоря? Какво да не говоря? За не те направих звезда, за да те забършат някакъв. Хайде, моля ти се. Тон. Се бързам. Много мразя да ме лъжат. Така ли? За какво съм те излагал? А? Вярваш на оная пачавра, нали? Ела! Ела!
Тони, боли ме, пусни ме. Пусни ме. Къде ме водиш? Тони, какво става? Ако ти си била в количка, аз съм живяла и тук. Тони, съжалявам. Ясно ли ти? Сега се разкарай. Тони, моля. Разкарай се! Разкарай се! Къде е Тони? Ани, нали те предупреждавах? Такъв е неговият бизнес. Какъв бизнес? Тони просто е едно жиголо. Добре, косата назад, Ани, отметни, моля ти се. Така, добре, пръските, добре, Ани е на плажа, добре, това е усмивка някаква, добре. Още водата, така. Какво става, бе, къде сте взето? Кой сте вие, бе? Това да не е пъна, и моля ви се, напоследа веднага сте ви. Аз съм бащата на Жаки. Левкис, оставете ни за малко. Вие сега ли се сетихте за нея? Никога не съм била идеалния баща. Особено, когато ми напусна майка й. Опитах се да я осигуря някак си. Но тя си даде и апартамента, и всичко на тази секта. Никога не съм я глезил. Тя има нужда от теб, Ани. Само от теб.
не влизам. Кеми, моля те, искам да я видиш. Тя е толкова готина. Не мога. Не мога. Това, което си ми разказала, абсолютно ми стига. Тук не влизам. Абе, казваш го, сякаш е нещо, кой знае какво. Какво толкова има? О, какво искаш? Страх ме, бе. Страх ме. Страх ме от това тук. Не мога. Ето, какво те е страх? Какво ме е страх? Не пипай, бе. Няма да вляза, турско да става. Ето, за това ела с мене. Аз няма да дойда, ти иди. Иди с нея. Иди с нея, че я гледай. Върви си, прави сега твоите снимки. Тук ще станат супер. А ти си стой тук, да не те сгащат имбецилите. Я се разкарай. Извинете, 225-та на къде е? Коя е Жаки? Там средата. Детки, стонете. Нещо. Толкова жив съм. Отвихани. Погледни се някак път. Или така както искаш. Добре, сега на стола нещо. Така усетви светлината, вятър, усмивка. Казах усмивка, Ани, това не е усмивка. Ани, това не е усмивка. Моля ти се, усмихни се. Не. Стига край, не мога повече. Виж сега, става въпрос за 20 000 долара. Обаче в това се включват и клиниката, и разноските, и пътя. Смятам, че ти можеш да ми помогнеш. Да? Да? Добре, добре. Абе, не ме занимаваш с неговите проблеми. Казвах, хайде. Разбирам те, Ани. Напълно те разбирам, но... сумичката е доста големичка. Да. Не знам. Виж, сега съм съгласна на всичко. Даже ще подпиша какъвто договор искаш. Много те моля. Добре, де. До вечера, нали ще дойдеш? И ще поговорим, ще помислим. Ще направим нещо. Особено жълтото море беше чудесно. Заповядай. Благодаря. Румене към къщи. С колко лет го пиеш? Не, не, благодаря ти. Аз по принцип не пия. Сериозно? Нищо мъничко за настроение. Та, значи така с приятелката ти, а? Ако искаш да вземеш душ, банята оттатък. Какъв душ?
само внимателно да не я издържи. Олег. Дръж поличката му. Пази се, аз ще се оправя с нея. Тя няма да се събере. Чакай, тя се избува за мен. Полека да не се удариш ти. Влез. Ани, къде да ги оставя? Къде? Затвори бързо, че става течение. Кой течение? Така, сега ще трябва да намериш бор машина и дюбели. Ани, мислиш ли, че ще ти потрябва? Чакай, чакай, имаш много поздрави от вашите. Майка ти се притеснява. Жаки, Жаки, не знам дали ме чуваш, но така не може. Трябва да се опитва. Аз съм грешна. Жаки. Жаки, осъзнай се. Моля те, Жаки, осъзнай се! Не може така. Жаки, понякога си мисля, дали не ти е по-добра така. Помниш ли? Търсихме си приятели по обявите. А сега всички искат само тялото ми. Вече съжалявам. Съжалявам, че мога да ходя. Че имам крака. Съжалявам, Жаки. Жаки! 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 Съжалявам. Организмът беше много слаб. Наистина съжалявам. Извинете. Тя имаше ли дъщеря? Не, защо? Преди да... каза няколко пъти Ани. Прости и упокои.
Блаженном успени вечный покой. Подажи, Господи, усопши рабе Твоей Жаклине новопредставленной и сотвори вечную помет. Вечную помет. Вечную Здравейте, здравейте, нощни птици! Точно в един след полунощ, както винаги, отново сте с предаването Нощни птици. Това се е Радо и следващите 3 часа ще се потопите в света на музиката.